Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. След дълги митарства по света и у нас, Симеон Сакскобургготски отново се присети къде е роден и долетя в София с цялото кралско войство, оцеляло в Европа, за да отбележи 80 годишен юбилей в българската столица. Почетоха го почти всички политически и обществени знаменитости, за които така наречения Симеончо е изиграл роля в тяхното развитие, както в миналото, така е и в днешната действителност на нашата държава. Само премиерът Борисов се отзова в болница вместо на царския прием в двореца Врана. Дали застигнат от травми от футболните мачлета или изморен от тежката дипломатическа совалка между Париж, Берлин и Анкара, но премиерът на България не успя да се зарадва и от рождения си ден, който го настигна в Истанбул по време на визитата му в Турция. Цар и генерал посрещат лятото на 2017 година с различно настроение и видимо отчуждение след славните времена преди 20 години, когато изгряха на обществения небосклон като най-новите спасители на България. За проблемите на хората, съблазнени от сирените на властта, ще говорим днес с моите гости, журналистите Силвия Стефанова, доктор Илия Илиев, Борис Ангел. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. Достолепна възраст и очевиден душевен комфорт, това демонстрира Симеон Сакскобургготски, бивш цар и бивш премиер. Защо той успява да обедини разноцветни политици и в същото време нашето общество продължава да е толкова разделено от партийците, които участват в властта? Очевидно, нещо, което не може да схване българския народ. Господин Илиев, кажете вие като психоаналитик, защо така се получава, че някои хора са в комфорт със себе си като Симеон? И защото първо от един австрийски премиер беше наречен мистер Европа и в залата в Европейския съюз ръкопляскаха. Второ, защото когато той се появи, почти нямаше съпротива от страна на тези, които сега управляват. Премиерът тогава, Сергей Станишев, а сега и шеф на ПЕС, обяви, че той се учи от Симеон Сакскобургготски. При такива адмирации на публиката се обяснява колко е важен, колко е виден, и той наистина е виден, не може да се отрече, че има основание да е мистер Европа, не може да се отрече, като погледнем рода му, само Микадо в Япония има по-дълга родословна от него. По тази причина човека си носи ореола на славата с него, а тук в България той е произвел в генерал сегашния премиер, който трети път управлява. Е как при тази известност да не бъде и почитан? Между другото, ви забелязахте ли как с дълго и от дълги опашки всички чакаха търпеливо хора, които в парламента могат да се издушат един друг. Там кротичко бяха, както казали, приседнали на зеленото килимче и чакаха царската. Може би това с напредването на политическата кариера на много хора у нас, господин Ангелов, и разочарованията, които неизбежно ги съпътстват. Царят е един пример, който, така бих казал, всеки тайно в себе си мечтае да го настигне и него така съдба. Ами, съдбата на Симеон не е толкова радостна, ако да, трябва да говорим личната. Да, тази демонстрация ме но, така... Но със сигурност има някакво възраждане на отношението, да кажем, към него и на вниманието. То започна с... преди 12 дни с срещата на тримата премиери, така наречена, по повод развитието на Европейския съюз, където се събраха царя Станишев и Борисов. Борисов го наричаше негово величество и го наричаше цар Симеон, което мнозина, които смятат себе си за републиканци, не харесват като обращение. Ще обърна внимание и на това, което не стана голям бум, книгата на царя, където мнозина са отбелязани, Борисов не е отбелязан. Това е доста интересно в техните отношения. Можем да гадаем по каква причина те не са каквито бяха в началото. Все пак известно е, че Борисов тръгна от антуража на Симеон. Разбира се, ние трябва да уважаваме своята история, за да имаме традиции.
защото това е уважение към самите нас и според мен факта, че има хора, които все пак обединяват, както вие казахте, различните цветове, е положителен факт. Освен това, лично за мен, Симеон II беше един, или Симеон Сакскобургготски беше един от най-успешните премиери на България. Той наистина много неща промени. И най-вече промени просто без някакво особено въздействие, промени мисленето на хората и менталитета им. Ако ние днес наричаме себе си европейци и така нататък, в голяма степен именно неговото управление положи така основите на нашето ново европейско самочувствие. Прословутия чип на Симеон, нали помните? Той каза, че трябва да си смениме чипа. И после каза, изядоха ме, вика после. Изядоха ме. И правилно го изядоха. Силвия, много така бих казал, бележите личности дойдоха, долетяха до България. Все така бих казал коронавани личности, включително испанската кралица, доста така луксозни дами. Смятате ли, че края на пътя на политика, той вече политиката свършил, но края на земния път Симеон успя да успокои българските страсти, защото доста хора продължават да се делят. Виждам тук и на баща му някой не прощават, и неговите кости се предъвкват, говори се пак за фашизъм, за евреи, за спасяване и така нататък. Изобщо около такива хора винаги се шуми, което е нормално. Но журналистиката дали изпълни своят, бих казал, исторически дълг и даде ли тя точната оценка за нашия цар или пък както някои го смятат, че не е цар дори? Както казахте, господин Сулаков, на пръв поглед изглежда, че зад това честване на Симеон Сакскобургготски, който е роден като цар, а това дава до някъде отговор на вашите въпроси, за тази привидност, която изглежда успокояваща страстите, всъщност, според мен, има много страст и много подводни течения. Мисля, че журналистите доста трудно биха могли да дадат пълната диагноза на това, което се случва. Вярно е, че Сакскобургготски навърши 80 години, но нека да не забравяме, че зад всяка коронована особа, а той все пак е бил цар, винаги стои мечтата за възраждане на една конституционна монархия. Симеон има много наследници, синове. И тъй като в България нашите политически партии, политици, дори и тези, които се смятат за много успешни, рано или късно се изхабяват, аз смятам, че за него беше много важно да даде този знак, да покаже връзките си с европейските коронавани особи и така по един празничен начин, в кавички, да изпрати посланието, че за България има и друг път, има и друга алтернатива, когато окончателно се изхъби проектът Бойко Борисов и ГЕРБ, когато БСП за пореден път разочарова своите избиратели, особено възможните си европейски партньорства. Не забравяйте, че има и малки партии от десницата, които се опитват, според мен, с една дългосрочна перспектива да лансират проекта Нова република. А защо не, примерно, ново държавно устройство? За тях варианта е нова република, но аз съм убедена, че за Сакскобургготски и неговия антураж има и други възможности. Освен това, независимо от факта, че той вече не е във властта, нека да отчетем, че благодарение на неговото управление в България се върнаха и бяха създадени изключително много богати хора. Те продължават да са богати и сега, имат своите икономически и външни контакти. И това е лоби, което в всяко отношение ще му бъде подвластно. Предполагам, че ако не беше тази внезапна хирургическа интервенция, Бойко Борисов доста би се затруднил в една такава ситуация, защото той е премиер трети мандат, но в същото време тръгна от бодигард на величеството. Така че бих казала, че този малък инцидент здравословен всъщност е добре дошъл за него, защото той решава една ключова политическа задача от гледна точка отново на посланията. Той избягна ситуация, в която трябваше да се измерва с един цар, с човека, на който е бил бодигард, но също така и с един премиер, който той е надхвърлил в рамката на своите изборни победи.
това, което се случва, означава, че Бойко Борисов е оставил всички врати отворени, макар и по, така да се каже, каприза на съдбата, и че тепърва той ще има възможност при една промяна на политическото статукво в България да развива своите отношения по начин, който прецени за целесъобразен. Сега отделен е въпрос дали България печели или губи, дали би спечелила или загубила, ако отново сериозно се постави въпроса за промени на Конституция, държавно устройство и така нататък. Тук битки винаги ще има, но в един краткосрочен аспект аз бих коментирала и следното и с това ще завършам. А може би би било добре, така както Симеон Сакскобургготски успя да привлече на своя рожден ден един куп авторитетни личности от Европа да упражни своето влияние и усилия, когато България започне да председателства Европейския съюз, да привлече отново тук един сериозен контингент от хора с влияние, за да може нашата страна, която почти не присъства в медиите в чужбина, освен ако не трябва да говорим за изтъпления на роми, за кражби, убийства, и за да, наистина, стари клишета. В България правилно, но няма никакви. България, този ден, този вчера и днес са хубави. Хубави са, но... Може ли да кажа нещо, да, за да така раздвижиме разговора? Борис IV е този човек, който идва след Симеон по линията на наследство, така че аз съм силно за. Нали, се това пак, е Борис IV. Ами това е на неговия първород, на царя на първородния син. Да, по първородния да син. Така че аз съм твърдо за. Тоест, ти си за конституционна монархия. Между другото, доктор е, между другото, дългосрочен стратег ли е Симеон, защото видяхте как той направи нещо уникално. Един царски, така бих казал, човек се съгласи да стане светски премиер, но в същото време кръсти внука си Симеон Хасан, като изчислява, може би, с десетилетия напред какво може да стане след време в България. Един Симеон Хасан, който за разлика от дъщерите и синовете ми говореше сравнително добре български. Освен цар, да, Симеон е един великолепен посредник в бизнеса. Той много пъти и в политиката, и в бизнеса е посредничал между арабските монархии, Съединените щати, Европа, европейските големите страни. Той беше доста близък с бащата на сегашния крал и кръщава внучето си така. Да отбележим все пак, че тези имена са по испанската традиция и там са поне още 10-12. Нали така? Освен Симеон Хасан и Симеон Сакс Борисов, нали? Може да има още много други имена и реално има. Искам да припомня, че в това студио преди изборите за президент ние прогнозирахме, една от възможните прогнози за кандидатура беше Симеон. По-късно Бойко Борисов като премиер призна, че му е предлагал два пъти да стане, но той отказа. Аз мисля, че това говори добре за него. Защото в навечерието на своите 70 годишнина Симеон му беше така подсказано, че ако се кандидатира за следващ мандат неговата партия НДСВ, той може да бъде премиер и така нататък. Тогава той отговори. Човек като навърши 70 години, трябва да си гледа внуците. Което все пак говори добре, че този човек много точно може да премери и себе си, и своите възможности. Случайно ли е това, че Балканите, видяхте тук, нито една държава на Балканите няма запазена царска, кралска фамилия, докато в Европа дворовете са на лице. Всичките гости, които идват, са от бивши династии, но изгонени, прокудени или пък вече примирени с това, че няма да си върнат царските регали на Балканите. Ами по две линии, да, рода Сакскобургота. Не само имат... това, гледаме и сръбския, да, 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 крал, и там и румънския, няма ги. Понези са гръцкия, просто, да, просто така докарани, докато в схемата, когато са довеждали тук първия Кобург, дето му казват, нали, Фердинанд, има по две линии, по линия на Савойската династия и по линия на император Исаак Ангел, има връзка с хуно-българските родове. Аз съм писал статии по този въпрос. Да, така че той си е в определена степен свързан с легендата за... Но негостоприемни са Балканите за крале и други коронални глави. Защо така се получава? Защо по-диви ли сме ние или пък... Защото сме... Или пък сме страдали от тия династи? Много силно сме подложени на... Или тия балкански войни са свързани с тия династи? Много силно сме подложени на външни влияния. Да. Когато външното влияние каже той е да се свалят, те го свалят. И слушаме, винаги се намирате ни такива удобни политици, които да изпълнят външната поръчка, за да стоят по-дълго на власт.
Ние виждаме, че дори наследника, последният наследник на Османската империя е дошъл тук. Селяхатин Османоглу е бил. Представете ли си какво представителство е? Дори и на Османската империя е дошъл на гости тук. Той има брилянтен род, като родословния предвид. Нали? Сега какви хора са били, това е един друг въпрос. Но нека да споменем за един изгонен български княз, който е допринесъл в много важни моменти за България, за краткото си управление, говоря за Батенберг, е допринесъл много за българската държава. И в същото време под натиска на Александър III, руския император, той беше изгонен, както знаем в нашата история. Така че ето и ние имаме подобни действия. Апропо, тази седмица се откри изложба, посветена на Батенберг. Има много интересни фотоси от семейния архив на фамилията и така може да се проследят отношенията, включително и с братовчет му Александър III. Те били съперници за така, кой е по-харесван от Александър II. И понеже Александър II харесвал повече племенника си, отколкото сина си, който бил малко луд, да, и той му го връща всички, да, и му го връща, като го връща на България. Но нека едно изречение само. Да. Който не си знае миналото, няма бъдеще. Затова е добре това, което се случва при всичките забележки, които едни, други или трети имат към Симеон, защото той е част от нашата история. Сигурно и с лошото ще бъде споменат рода Сакско-Бургота, сигурно и с доброто, но все пак с него влезахме в Европейския съюз и това е исторически факт. Дали е добре или зле, това е един друг въпрос. Дали сме уморени вече от тези, така бих казал, традиционни политици, отново ще се завърти колелото госпожа Стефанова и да кажем, както беше посрещнат пред 1996-та Симеон с такъв възторг, след това с такава покруса си отиде. Дали пък най-накрая ще кажем, абе, не излезе нито един от тия свестни политици, поне да разчитаме на тази династичност и да пак да избереме някой, който да управлява от тези фамилии България, според вас. Пак да се позовем на династиите. Зависи как хората, които управляват България, ще се справят с тези предизвикателства, които са не само български, европейски, световни. Защото Борис Ангелов е готов да даде вече доверие на следващия цар. А да, да. Няма как. Ако се казва Борис. Естествено. Да. Кажете си, Лудия. Ами, много зависи. Аз това казах преди малко. Как ще се развият политическите събития, доколко тези обещания, които дават партиите в предизборната ситуация, се изпълняват или не. Какво ще стане на Балканите, какво ще бъдещето на Европейския съюз. А може би конституционната монархия има една особена привлекателност от гледна точка на това, че там, където има монархия и цар, няма комунизъм. А пък ние така имаме един доста сериозен опит от нашето тоталитарно минало, с което като че ли не успяваме да свършим и до сега, защото зад много от практиките, говоренето на съвременния елит, всъщност прозира този груп материализъм, при който битието определя съзнанието. Всичко е търговия под масата, липсва достолепие, култура на говора, самоуважение. Неща, които в държавите, които са запазили така своята монархическа... И в Швеция има социализъм, монархическа институция. Не е това проблем. Да, социализъм, комунизъм никъде не е имало. Нали? Да. В Германия Швеция си има социализъм, за Дания да не говорим. В Германия другото... имаше национал социализъм, нали? Нека и това да уточним. Да, не, въпреки, че го прекрестиха на фашизъм. Но без монархия. Точно така. Да. Вижте какво стана в Англия. Вижте, аз гледах вчера един много интересен филм на BBC, как голямата измама около Брекзита и как всички хора отново обръщат очи към кралицата, защото те и там са разочаровани от тия политически мошеници, които са ги заблуждавали и ги заблуждават и сега, и вече виждате как всичко там се пропуква. Уж прочутата английска демокрация, дето 200 години растяла там рай с граса и така надето, дето ни обясняват какво критично състояние изпадна Британия и мислете, че и у нас не ни чака нещо по-хубаво. Зрители имаме, уважаеми зрители, както виждате, темите са многопластови. Властта, дали променя или пък научаваме от нея нещо, което да ни помага в живота. Добър ден, заповядайте, ало! Добро утро, Илия Запрянов. Кажете, господин Запрянов, слушам ви. Предлагам да дигнем нивото качествено. Ало, вие щом се обаждате, това е гаранция Франция. Казвайте. Значи, два много важни въпроса към двама от участници. Да. Въпрос е към доктор Илия Илиев като моя даш. Така. Другарю Илиев,
понеже медицината твърде агресивно се намесва в естествения подбор и в генетиката на човека, не смятате ли, че това е богоборчество и груба намеса срещу мироздателя? Имам на предвид, само един малък пример ще ви дам, за да се развиете въпроса. Когато един индивид не е му е съдено да се роди, а медицината му помага да се роди, т.е. помага недъгавия, неспособния да се роди, медицината, когато му помага на този човек под род, под формата на хуманизъм, тя не се ли намесва в естествения подбор на човека? Това не намалява ли възможностите за евгенетиката? Вторият ми въпрос е към Силвия Стефанова. Госпожо Стефанова, до 2025 година, съгласно парижките споразумения за климата, ще настъпи технологичната сингулярност. Тази технологична сингулярност се състои в това, че след която ще има пълен отказ от енергетиката, като въглеводородна, и ще се мине на нов вид енергийни ресурси, енергийно ползване. Например, ще бъде овладяна енергията на Слънцето. В тази връзка, моят въпрос към вас е следният, защото тези въпроси касаят именно проблемите на властта. Как българската власт ще се адаптира към настъпването на технологичната сингулярност, как ще адаптира държавата си, как ще адаптираме икономиката си, защото това е на управленческо ниво, за да оцелее в този силно конкуриращ нравствен и жесток аморален свят. Добре, Запрянов, господин докторе, първо почнете вие. Почвам. Как ще се намесиме ние? Не знам по коя линия сме другари, но науката винаги в най- така силните си моменти е навлизала в сферата на философията, в сферата на морала. Медицината може би най-често от всички. Но разбира се и физиката е навлизала. Като имаме, гледаме сега Нобелова награда нали, за какво се дава, за мир, например, и за постижения хуманни, то тогава да си спомним, че Нобел е изобретил средство за масово трепане по бойните полета. Същото нещо възниква с ядрената енергия. Да, тя е една, може би даже най-изгодната за сега поне, но в същото време около нея има радиация и има и ядрено оръжие. Медицината прави своите открития и няма да спре да ги прави в областта на генетиката, а дали трябва да се минава към някакво решение тук да се използва това или не, как да се използва, вече мисля, че трябва да се остави на философите и юристите. А това, което вие употребявате, евгеника, за сега поне се смята за нещо много лошо, защото е използвано от национал-социалистите. А, точно това си помислих, да не го заподозре Запрянов някой, че иска да унищожи малоценните индивиди. Значи самата дума не е грозна. Нали? Не е грозна самата дума евгеника, но зависи как се употребява. Същото нещо важи и за ядрената физика, всичко останало в науката. И на мене ми е трудно, не бидейки философ, да кажа, да отговоря на вашия въпрос конкретно за генетичните изследвания, които наистина могат да превърнат човечеството в полуроботизирано, а след това е напълно роботизирано, да го направят вечно, но не вече като човечество, това, което имаме сега, а като нещо съвсем друго. Честно си признавам, трудно ми е да кажа. На границата с малтусианството да, се изказва. Да, там е някъде той, и е много трудно да кажа. Добре, Силвия, какво смяташ ти, ще доживеем ли ние тази съвършенство, това съвършенство, след като се въведат най-новите технологии? Тоест, готови ли сме ние да ги усвоим, както поне така разбрах господин Запрянов? По последни данни, България се намира на 36-то място по иновации, иновационна способност, като критериите се определят от 88 възможни базови точки. По творчески потенциал ние сме на 29-то място в света. Тоест, българинът е талантлив. Между другото, още по време на тоталитарния режим, нали, искам да бъда обективна, България е имало невероятно много рационализаторски и изобретателски звена, които са провеждали конгреси, годишно горе-долу са се регистрирали. Скоро гледах една такава статистика, около 3000 рационализаторски изобретателски предложения.
Сега, Европейският съюз отдава страшно много пари за иновативно мислене. Ако българската държава започне да обявява конкурси за решаването на определени проблеми, тъй като въпроса на, на нашия зрител беше свързан с енергетиката, ако, например, българската държава обяви конкурса за рационализаторско предложение, което да отговори на простия въпрос, какво да правят топлофикациите с тяхната отпадъчна и излишна топлинна енергия, така че да не я начисляват в сметките на гражданите, да не ни бъркат в джоба и да дадат някаква скромна парична награда. Аз съм сигурна, че много българи с иновативно мислене, с технологични познания ще дадат прекрасни решения. Ето, ако тръгне нашата държава и управление, тъй като въпросът беше към мен, като едва ли не към управление, с какъвто аз не съм, нали аз съм журналист. Добре, хубаво е все пак, ако нещо знаем, да, полезно, да го споделяме. Разбира се. Просто смятам, че нали, българската държава трябва да използва този невероятен потенциал, да обявява такива конкурси, да се допитва до хората. Няма да ни излезе нито разоряващо, напротив, ефектът ще е икономически много позитивен. Тогава ще получим решение и лека по лека можем да стигнем и до едни наистина много благоприятни за всички българи решения. Бих препоръчала на нашия зрител и на политическия елит да прочете една много интересна книга на Венелин Митев, стар бетеанец, известен журналист и писател, също така и поет, която се нарича Прогонените гении на България. Там много ясно са посочени българи, които са работили както в сферата на културата, така и в сферата на енергетиката и економиката, имат невероятни идеи и разработки. Крайно които време, кой знае Венелин, защо седат в каша за боклук. Венелин да ни гостува, ако ни слуша, да се свърже с нас, защото от телефона съм му загубил. Докторе, това, което каза Силвия, че на времето наистина имаше рационализатори, конкурси, научно-техническа младеж. Сега нищо не се говори. Каква... Ако има такава, не се говори, че ги награждават с нещо. Каква беше целта? Но да. Правилно беше поставен въпроса. Каква беше целта тогава? Да се инвестира в най-доброто, в най-качественото. Това, което правят американците, плюс към него, привлича всичко, което е по-добро някъде по света, стига да могат с много пари и така нататък. Тези, които решават, не са оня големия процент хора. Те са един сравнително малък процент, около 4 някои смятат в социалната психология и биологията. Нали? Но какво правим сега? Сега главните програми са как да уреждаме малцинствата. Да фърлиме всички сили, за да ограмотим малцинствата. А там, където трябва да се хвърлят усилия върху елита, говоря за биологическия елит на нацията, а той е наистина много голям, там не се хвърля нищо, нищо не се прави. Образованието е съсипано и всички ние го виждаме. Науката е доведена до мизерно състояние, всички бягат от тук, които могат. Ето, това трябва да се обърне, за да можем да бъдем от 29-то място да стигнем до 19-то. Господин Ангелов, вие ходите постоянно на такива непрекъснато има инициативи на разни компании, бизнес, срещи, на които се награждават журналисти, но всичкото е в областта на рекламата, пиара, бизнеса. Нали? Иновации много рядко съм чул. Ако нещо, вие знаете повече. Да, ами ще кажа, че в момента започват така събирането на проекти по... То си има специална програма иновации и конкурентоспособност и едно от нещата, за които се събират проекти, е точно във връзка с енергийната ефективност. Това е нещо, което... Сега не си спомням дали почваше юли или почваше септември, но не е като да няма възможности и не е като да не се мисли в тая област. И това е хубаво, защото ние сме доста изостанали в този процес. Излезе преди дни новата класация на ООН индекса за човешкото развитие. Известно е, че ние там сме били 24-ти за 89-та година. Сега сме под 50-то място. Водещите страни, интересно е, че номер едно в света е Норвегия, която е монархия по повод на другия ни монархия разговор. Монархия с петрол. Ето не е само в петрола. Да. Това заради което те печелят за 13-ти пореден път, освен ориентирането към природата на икономиката, разбира се, е и така относителната социална справедливост, много малката разлика в доходите, която има там между върха и ниската част на социалната пирамида, е, разбира се, много качественото образование. Общо взето страните, които са класирани на водещи позиции в тази класация,
точно с това печелят. На второ място Австралия, където има най-висок брой студенти. На трето място е Швейцария, която има най-добра здравна система. На четвърто е Германия, където има най-висок процент хора с гимназиално и по-високо образование. Апропо за монархиите, голяма реклама това, че повечето европейски монархии са в десетката. Там е и Дания, разбира се, и Холандия и така нататък. Тоест, света на там се развива. Това е посоката, в която се мисли. Ние, за съжаление, сме малко далеч от тази проблематика. У нас е все още, въпреки че се обявяват за приоритет тези изключително важни системи, особено образованието, не са се превърнали наистина в мислене като най-големия капитал. Да, образованието и науката вървят с икономиката. Когато в България се развиваше бурно образованието и науката, имаше индустрии. Не една, не две, а много индустрии. Същото виждаме сега в Китай. Това, което приемат за като чужди предприятия, те го копират и развиват изключително бързо своя научно-технически потенциал, развиват изключително бързо и образованието си, и това се вижда, въпреки че са 1 400 000 000 вече. Значи, няма никакво значение комунизъм ли е, капитализъм ли е, социализъм ли е, или каквото и да е. Стига държавнически да се подходи към своя модел за работи. Точно така. Няма друг въпрос. Да. Има и един друг модел, който е интересен, тъй като говорим, нали, доста глобално, което е хубаво, швейцарския модел. Значи, той говори за Норвегия, нали, справедливост, социални и така нататък, но в Швейцария имаме развитието на другия модел, който е много интересен, решаване на проблеми чрез референдуми. Ние имахме скоро един такъв случай в Трън, хората се произнесоха и на мен ми се струва, че когато на местно ниво хората получат правото да взимат решения за собствения си живот, за собствените си ресурси, което е много важно, тогава може би тази криза, в която се намира в момента европейската демокрация, ще бъде преодоляна. А дали е психологическа особеност, докторе, това, че южните народи по-малко така се трудят, повече разчитат на сиестата, да, пък северните, както каза и Борис тук, и поради това, че се стъмва рано и повече работят, отколкото празнуват. Ще дадем и другата. Да. Аз мисля, че има основание въпроса, да. Защото ако дадем и много северните райони, ще видим, че и там не се развиват. Да. Тоест, когато много студено, трябва много да живееш, топло, да. Точно така, когато трябва да живееш, за да оцеляваш твърде дълго време от денонощието, нали така? Да полагаш усилия, за да оцеляваш, нямаш време за друго. Когато с лекота те храни топлото време, хубавия климат, тогава също въобще па не ти се мисли за тая цара. Между другото, това на тази логика трябва да сме ние най-добра, защото сме в умерения климат. Ами исторически сме много добре били винаги. Как ние ме ама нещо, нито сме трудолюбиви чак колкото се говореше на време. На сметка. Затова, само дай на сметка на българина, виж как се труди. А, да. Прекай, така е. Ало, кой е на телефона? Ало, добър ден. Добър ден, слушам ви. Доктор Димитров съм. Кажете, докторе. Поздрав на вашите гости и ще ми позволите да се надявам да взема отношение по двете събития, които са от изключителна важност. Да. Първото събитие, разбира се, рождения ден на нашия любим премиер. Първо трябва да кажа, че излезе несполучлива моята прогноза, че при посещението му по Ердоган ще го черпат с лимонадата на веждито. Не се случи това. Да. Но за сметка на това, доколкото разбрахме, на него са му подарили торта с емблемата на българското знаме. Да му е сладко. И второ, разбрахме, че лично Ердоган му е върчил подарък пушка. Е, в тази връзка да напомня, че преди години тато, Бог да го прости, връчи пушка на Садам Хюсейн. Толкова с историческите аналогии. Сега, да кажа нещо и за юбиляра. Тук ще ми позволите да взема едно лично отношение, но накрая имам задачата от мой приятел, поет и адвокат, да му поднеса от негово име подарък в стихотворна форма. Нека първо да си кажа личното мнение, мисля, че е важно. Само да не е нещо обидно, докторе.
Личното ми мнение не може да бъде обидно, то може да бъде само обективно. Стиховете да не са обидни. За стиховете ще прецени аудиторията. А, добре, слушам. Така, значи личното ми мнение е, че след като господин, много му е дълго името, аз го наричам кратко Симо Горски, влезе в правата на наследството, а едно наследство има две части. Има пасиви, има и активи. Господина, юбиляр, се ползва само от активите на наследството. Крайно време да вземе да поеме и пасивите, като например заплати, възстанови на държавата средствата, които са изплатени по репарациите заради, знаете, там неговите наследодатели успяха да направят няколко национални катастрофи. Този въпрос, според мен, е редно да се обсъди, ако е необходимо и на парламентарно ниво. Сега, моя приятел ми е изпратил един стих, нарича се «Предложение за извънсъдебна спогодба». Чета го дословно, цитирам тъй както ми го е пратил. Другарю цар, екс партиен секретар и бивш аристократ, да поделим имането ни честно. За нас остава тоя шибан свят. На тебе царство ти небесно. Добре, докторе. Е, пак успяхте да се промъкнете през цензурата на почтенността, ма вие сте като вирус в това отношение. Да, добър ден, заповядайте. Ало! Ало, добър ден. Здравейте, здравейте, слушам ви. Не искам да кажа на вашите събеседници. Ако може, аз съм глупавия да им дам няколко съвета. Та искам да кажа, че независимо дали какво казва вашия събеседник на север, на запад, на изток и на юг, там където е едно лице или група лица, не представляващи цялата страна, целият народ, завладява властта в своите ръце, там е на лице злоупотреба с нея. И колкото е по-голяма властта, толкова по-опасно е, че ще се злоупотреби с нея. А иначе хората много често проклинат злоупотребите с властта. Но само до тогава, докато самите те, заедно с властта, получат на свой ред възможност да злоупотребяват с нея. Давам ви гледния пример. Ако аз съм достатъчно богат, да купа се места на уния, които управляват министрите, като да започна от техниката на ръки чиновници и се стигне до лиоломиците им, ами има това не е власт. С моите пари, примерно, аз бих могъл да стана цар, ако искам. Ако искам министър, ако искам заместник министър, ако искам, мога да стане космонавт. Важно, че парите да ги даваш там, където трябва и на когото трябва. Парите са власт. На това се борят всички за властта. А именно сега ще ви кажа за тази връзка с властта, че именно властта на високите постове са като чудни скали, по които могат да се скачат само орли и влечуги. А именно такъв орел, който е неговото место е на високите места, това е другаря Костадин Чакъров. А тези влечуги, които са се скачали сега, когато него го няма. Другаря Чакъров трябва да ви черпи вас непрекъснато. Вие вече зарязахте Тодор Живков и издигнахте в култ другаря Чакъров. Неговия съвет. Не е другарио. Свалихте нивото. Само да ви кажа няколко приказки. Да. Този, който се казва Ердоган, той намери чаката и им стъпи на шията на тези, които с многото пари. Така че при него парите не важат. Същото прави при другаря Путин, а не говорим, когато е било при другаря Сталин, техният учител. Защото, както казвате вие, тези нали, тиранните, те не си го от времето, докато демократите ще калкават. Ама забравихте другаря Живко, вие всичките ги пласирахте. Сега другаря Живко, в какво мислите? Другаря Живков е неподражаем. При него България от 30 години най-добре е живяла по времето от Радзе Живков. Не при цар Симеон, не при некои друг цар Борис и Трети. А съгласен ли сте с неговото разочарование в края на кариерата, че комунизма и социализма са измама? Недоросче. Той се разочарова, обаче точно преди да го слават от властта, отиде при другарят от Китайската комунистическа партия, който искаше да покаже пътя, как ще тръгне Китай в бъдеще. А знаете какво каза другарят Сталин за Китай? Аз ще ви кажа, Великобритания и Франция са сили от миналото. За бъдещето силата това ще бъде Китай. А в днешно време актуални са Русия и Америка. Не ни бил прав другарят Сталин?
Добре, но лошото е, че другаря Живко се си отиде разочарован. Това мене много ме притеснява, че човекът цял живот е вярвал в това, което и вие сте вярвали, и накрая взе, че не повярва вече и в себе си. Уважаеми гости, президент и премиер нашите напоследък трудно мелят заедно в държавната мелница. Ту се сближават, ту се нападат, макар и косвено, особено с операция Хитлер, ако мога така да я нарека. Виждате какви скандали се появиха, виждате как отначало атаката беше така посъвместна в червено и в президентско, така бих казал. И след това президента беше изоставен от БСП-то и оставен сам на себе си с неговия съветник, който се оказа, че и той бил любимец на, по-точно Хитлер му е бил любимец. Защо се получи така, господин докторе? Та психологическа атака и накрая кой загуби от нея? Изобщо, че ливши няма. Навлязохме някак си в личния живот на политиците и то от най-неочаквания прозорец. Там, където те се разпускат по халат или пък се преобличат, вие знаете, че има хора, които сигурно обичат да се обличат в женски дрехи и това, ако излезе някой път... Травестити има. Травестити. Това може да излезе и най-неочаквано да се окаже, че ще разсъждаваме и на тази тема. И така е. Ето, защото това е вид травестизъм, да се преобличаш, да се правиш на клоун и така нататък. Като бивш военен лекар, да, познавам армията малко така... отвън. В американската отвън армия това е разрешено. Да, там е разрешено. Пълно е с травестити и с други хора, така не е стандарт. Да. Уважаемия президент Радев, да, излиза от гарнизоните. Това е един доста затворен начин на живота. Малко като тесен кръг. Като храбрия войник Швейкра състава той. А, така и като писах за неговия портрет, нали, предложих поне 6 месеца да не го закачаме с остра критика, не докато само с този, защото, да, защото той има доста да свиква. Освен това, ролята на госпожата му изглежда е по-голяма, отколкото би трябвало да бъде. Вероятно иска да компенсира госпожата, съпругата на предишния президент Плевнелиев, която не се появяваше въобще. Но това е строго професионална дейност и той може да е бил много добър летец, отличен командир, началник на високо ниво, на най-високо ниво, но политиката е друга професия, а той с нея не е запознат. Къде е сблъсъка му, според мен, с господин Борисов? Господин президента е доста по-американски човек, подкрепен преди изборите от американски военни хора, от бившия резидент, например, на Съединените щати тук, във вид на военен аташе. И това е, което ревнува господин Борисов. Ако му го беха дали него за кандидат, той щеше да спечели с него. Ама те го дадоха на Корнелия Нинова, за да я укрепят на поста. Нали? И затова той се чувства обиден. И естествено, че ще му търси слабите места. Той каза нещо много важно, Борисов имам предвид, след като го избраха, нали? Преди вече парламентарните избори. Той каза, ама той човек кого познава? И е верно, кого познава? Всъщност познава едни военни хора и толкова за сега. Тези, които си взима за съветници, за консултанти и така нататък, едва ли ги е познавал много отдавна. Нали? И за това той ще прави повече грешки, но аз мисля, че тъй като личността е здрава, тъй като човека се е реализирал в неговата си област на много високо ниво, той ще се справи с тази длъжност. Вие казахте нещо много интересно. Едва ли не, че Корнелия Нинова е проект на Съединените щати. Писал съм го даже няколко пъти. Ама уверен ли сте? Или уверен съм, напълно по... съм уверен. Има модел за това как се прави. Взима ти сина там, както преди новата ера в Рим са го правили. Да. Взима ти сина да го учат там, увеят го за гений, като Цецко Цачевия си. Същата работа. Гений бил, учиме там. Това са двете неща. Или си извършил някакъв курс в Харвард, нали? Може и в Джуи, да кажем, или да си изпратил децата там и ти тук да седиш като наместник. Това е практиката на Съединените щати. Добре. Госпожа Стефанова, това, че президентшата, да я наречем така малко свойски, госпожа първата дама, или то малко не отива на нашата действителност така титла, но госпожа първата дама също активно, както каза доктора, се зае да лъска имиджа на своя мъж. Не прекалява ли? Защото видяхме вече в едни такива, бих казал, препирни, айде да не кажем, схватки с социалните мрежи, които явно не я долюбват.
Аз се питам защо изобщо се обръща такова внимание на това, което... Еми то от всякъде се чака нещо да сбърка някой човек. Или не пише на тоалетите. Всъщност това какво прави първата дама, според мен не е толкова важно. Няма никакво значение. Тя е съпруга на държавния глава. Ма тя се натрапва, иначе... Ами не, да. Не се натрапва. По-скоро медиите си търсят дъвка, чудят се откъде да измислят някакъв конфликт. Вероятно това е част от една такава стратегия или за отвличане на вниманието, или за косвено дискредитиране на държавния глава. Защо английската кралица няма сайт? И защо не я атакуват нея? Е, все пак, първата дама на България не е английската кралица. Добре, не е такова с хитлеристските снимки. Тя също имаше хитлеристки поздрав заедно с сестра си. И внука и също. Самата английска. Между другото, всичко това, според мен, заниманията с първата дама, с нейните туалети, които или будат отрицание, или будат възторг, с това дали тя командва или не командва семейното гнездо. Това са просто за мен едни такива шумове в система, които трябва да отклонят вниманието от сериозните неща. Такъв шум в системата беше и цялата тази история с нацистските скандали. Защото според мен е толкова смешно, абсурдно и глупаво, при положение, че ние имаме музей на восъчните фигури, в които седат нацисти, седи Хитлер и така нататък. Хората отиват, правят се снимки, подиграват се, иронизират, провокират, пародират. И в крайна сметка това, дали ти се усмихваш на Хитлер, дали си с гръб и какво правиш там около тези восъчни фигури, не те прави нито национал-социалист, нито антифашист. Моля ви се, това е толкова абсурдно. И цялата тая история, нали, цялата тая буря, която тръгна от Българската социалистическа партия, това псевдовъзмущение за мен си беше опит социалистите да докажат на Европа, че те са европейци, че те, нали, имат същите ценности, каквито има и партията на европейските социалисти. На една от двете основни партии в Европа е Сергей Станишев. Какво като е Сергей Станишев? В своята предизборна кампания, всъщност Корнелия Нинова, не мога да твърда дали е американски проект или не, но тя имаше огромен шанс и тя се чувстваше като бъдещия премиер. И това просто не се заражда в една женска глава. Това е подсказано на някакво ниво. Ема това вече малко сексистко от ваша страна, да кажете, че една женска глава не може да роди нещо, което означава, женска или мъжка глава. Нещо си подценявате. Не. Искам да кажа, че в главата на един отивате към зрителя, който се обади. В главата на един партиен лидер не се... Малко фашизоидно. Не, нямам това предвид. Категорично отричам. И ако мога да довърша мисълта си, защото е важно. В главата на един партиен лидер не се появява тук така самочувствието. Ако той не е получил на някакво ниво индикации, подкрепа, знаци, че е възможно да бъде припознат като следващия успешен премиер на България. Това искам да кажа. Между другото, забелязах... Тя проигра един сериозен шанс с изцепки за демокрацията, с изцепки на нейния млад и неопитен антураж. Цялата тази кампания срещу восъчния фашизъм, аз така го наричам, беше опит партията да се реабилитира и да се позиционира в един комплект. Забелязахте ли президента какво каза, а никой не му обърна внимание. Той намекна, че тук има фашисти под прикритие, които като за прикритие използват атака на антихитлериск. Защото той каза на 9 май, когато аз казах еди кой си, тая партия, която сега ме атакува, не можа да каже нищо против нацизма. Нали? Тук е една стрела, която е доста, точно така бих казал, отровна към ГЕРБ, обаче те не се усетиха. Точно така е. Да. Споделям и казаното от Стефан за восъчния нацизъм. Всичко това, което казвате, е вярно, обаче като пожелание, защото каквото и да се прави, медиите ще се занимават с това. И когато човек знае, че ще бъде обект на атаки през медиите, няма как да казваме, че това нали, няма значение. Има, както виждате. Това, което се случва в медиите, е това, което се случва всъщност. За съжаление, живеем в това време. Много пъти е несправедливо. Много пъти е нечестно. Много пъти е изключително вредно за човека, когато го нападат заради дреболии, но това е така. И затова трябва да се мери всяка приказка, когато си на онова ниво.
Не защото ще бъде справедлива. Това са стари неща от преди 8-10 години за хора, които не са подозирали, вероятно, че ще бъде... Разбира се, според мен президента би трябвало да се раздели с този съветник. Със сигурност така смятам. Защото трябва да се изравни резултата. Да. Абсолютно. Да. Но има нещо много важно тая седмица, посещението на премиера в Турция. Нека да кажем, не, че... нека после да... добре. Не скачайте. Защото има сериозна разлика между президента и премиера по този въпрос. Да. Президента му прави чест, че беше единственият български политик, който така се осмели, да кажем, защото при нас явно това е смелост, да каже някои истини за Ердоган и да каже, че не приема това, което се практикува като политика от режима в съседната Турция. Ама някак си не му обърнаха внимание. Той и по въпроса за уседналостта казва за намесата на Турция в нашата изборна агитация. Там някак си никой не реагира. А обаче вижте как веднага го атакуваха. Сина му атакуват, не само жена му. Казаха, намесиха го в някакъв ученически скандал. Тоест, срещу президента също има насочена кампания, която той трябва да свиква, както каза доктора, защото така се прави политика. Не мога да се разчиташ на някакъв медиен разкош. Жертва на глупостите на БСП, извинявам се, че го казвам така, но те правят грешка след грешка. Да. Правят, и го превръщат в своя жертва. Това е истината. Обаче, тези активни кампании. Той направи много лош служебен кабинет, така че затова той си е виновен. Кого познава? Борисов правилно задава въпрос. Кого познаваш ти? И каква е пиарка счетоводителката, дето ти се води съпруга? Ми тя не е пиарка и не го разбира това. Ами оставете професионалисти да се занимават с тази работа. То се води война, да. Медийна война е, работят срещу него още преди да го изберат и така ще продължи да бъде, защото той наистина е силна фигура и понеже няма преки отговорности, кой знае какви във властта, той може па да ги атакува от своя страна. По принцип имаме един много голям проблем в българската политика и по принцип в България. Пълни сме с лидери, обаче никой не прави екипи. Просто екипността ни е голям излишат. Проблем. Много е прав, господин. Излишат екипите, да. Също, честно казано и в правителството има огромни проблеми, защото също няма екип. Нали? То е малко... Вижте какво му е продиктувал екипа на Радев, да се занимава с зубрачите. Той каза срещу зубрачите, за националната сигурност вече си изказва, за зубрачите в образованието, за лобистите. Тук вече айде... на чужди военни интереси за самолетите. Там той разказа нещо, което е верно, че има лобисти, които си пробутват избраната марка самолети, макар и стари, макар че този шведския тип самолет беше възприет от Унгария, от Чехия и се оказа, че заедно с самолета дадоха им така наречената офсет привилегия, построиха им заводи за Електролукс, тия най-хубите шведски. Да, това е безплатно. Представете ли си, за да купиш 20 самолета, ти строят и нов завод безплатно за електроури. И той, какво? Ние сме готови само и само да е големия брат, да не е някой просто друг. Просто никой не иска да купува 35 годишни самолети и някой ще се почерпи добре за това. Посолството начиска. И явно това е играта. Да. Президента е генерал. И като военен човек трябва да е наясно с нещо очевадно. Срещу тебе се води война, а на война като на война. Това е. Като си на тепиха се бориш, като си на ринга боксираш. Когато се водят срещу тебе война, със съответните адекватни средства ще водиш и ти. Иначе... Дали? Не е толкова драматична ситуация. Всъщност атаката, ако има изобщо целенасочена... Дори се биха очудила, ако нямаше война. Атака на ГЕРБ към президента ще продължи до тогава, докато ГЕРБ схваща БСП като някаква управленска заплаха. Тъй като БСП върви надолу поради ред причини. Там също липсват пиари. Нали, не ми се коментира. Това напрежение от само себе си ще затихне. Така че аз бих посъветвала. Няма да затихне, ако малко, защото тук става въпрос и за лидерска битка. Елементарно малко никаква, ги поставяте. Те са заели своите има лидерски позиции. Има огромна лидерска битка. Между президента и премиера. Има имиджова битка. Те си имат имиджува. Бойко Борисов нямаше генерал. Конкуренция в публичното пространство. Много дълго на време генерал. Сега. Да, има зрител. Извинявайте. Моля ви. Добър ден, ало. Ало. Заповядайте. Благодаря, господин Солаков. Поздрави за вас и вашите гости. Дали ще стане някога дума за българския народ, а не за тези, не искам да употребявам епитети, управници, тъй като демографската катастрофа продължават проблемите във всички сфери на живот на българина.
Аз искам да направя едно конкретно предложение и го отправям като въпрос както към вас, така и към почитаемите гости. Моето предложение е в три части. Първо, предлагам като социална помощ на пенсионери над 70 години да се позволи да придобиват лекарства безплатно. Имат лекарства безплатно. Второ предложение, да пътуват тези пенсионери. Пенсия, исках, да, това пропуснах. Под 300 лева, за тях става въпрос. Пенсионерите под 300. Лекарства безплатно, пътуване безплатно и по един социален обяд. Искам да чуя мнението на вашите... Тъй като никой не говори, тя забуксува и тази система. Аз съжалявам така, защото вярвах в патриотите, но те се подхлъзнаха под една динена кора, много така добре скроена от ГЕРБ, и нищо няма да се получи с пенсионната реформа. Както са всички останали. Много ви благодаря, желая ви много здраве. Добре, разбрах ви, господине, да пуснем още един зрител. Добър ден, заповядайте. Ало? Да. Добър ден, господин Злаков. Добър ден, слушам ви. Много ви моля да ви кажа на вас и на вашите гости, че една огромна част от българските гласоподаватели гласувахме за нашия президент генерал Радев. И ние всичките сме свидетели, не дайте да подценявате интелигентността на българина, че се провежда една недостойна кампания спрямо него, но това ще бъде обратен ефект, защото още повече хората започват да го обичат и срещу него, и срещу съпругата му. Включително и вашия там лидер Валерий Симеонов каза, че той е бил шофьор на самолет. Извинявайте, но това е много грозно и много глупаво, защото за първи път ние имаме главнокомандващ военен и то истински генерал, за разлика от батската. Да, обаче, когато влезеш в цивилното, така да се каже, управление на страната, нещата вече се изменят и да, той трябва да има други качества. Да, превъзхожда ви почти всичките политици. Как ни превъзхожда? По какъв, да кажем, дайте един пример. Дайте един пример. Да ви дам един пример ли? Да. И той вместо да отива да спира хората по границата, така много деликатно направи, че им пресече на турците гласуването. Другото, което е, винаги се изказва сдържано, достойно и и от него лъха респект, за разлика от всичките политици. Да, ясно, обаче да ви кажа нещо. Той, между другото, ако не бяха отишли тези хора да спрат онези на границата, той нямаше да има възможност да се изкаже и да нападне Турция, защото видя, пред очите му беше... се разигра тази сцена, където Турция ни атакува с тия автобуси. А нема предишния така, че... президент, който беше по смешище, не ги виждаше тия работи. Да, да, ама президента изчака да го види това. Би трябвало да го предвиди и да се изкаже предварително. А то много лесно да се изкажеш, когато вече всичко е минало. Вин Слаков, в момента той е на първо място по рейтинг. Не знам рейтингите, не съм ги следил. Добре, разбрах ви, госпожо. До чуване. Всичко хубаво. Кажете, докторе. С едно изключение, да. Предишния президента винаги получава висок рейтинг. Това си рейтингова... Ама не, то не е най-лесно да си президент. То е, нали, ти мога да посочиш всички надъзи, без да казваш как да бъдат решени. Защото не ти е работа. Това е функцията. Той самия го каза, като след малко ще говорим за избирателния кодекс, като каза, не ме товарете с работа, го каза президент. Да, аз съм представител на фигура, аз ще говоря тук като баща на нацията. То много лесно така. Като представител на фигура и като баща на нацията, да подхване онова, което един току-що обадил се наш зрител, каза, кое е главният въпрос. Депопулацията на България, главният въпрос е намаляването на българската нация, опростяването на българската нация. Нали? Както за възрастните хора, другия, който се обади, е прав, че трябва да се направи много, защото когато младите гледат как към старите се отнасят, тогава те ще имат повече мотиви да напуснат България. Това е така, но като си този, който говори от името на нацията, хвани главните въпроси, а този е най-важният, за геноцида, който почти се осъществява у нас, и изведи тези въпроси на преден план, а не дреболии. Да, когато се изказва за външната политика, това му е работа.
И за сега поне не виждам да, не, поне според мене, нали, да, да има грешни изявления. Между другото, много хора си мислят, че държавата е способна да даде всичко, което трябва, за да бъдат задоволени доходите на нашите граждани. Ето, той иска социални обеди, нещо хубаво. Но всички забравят, че това е работа на работодателите, не е работа на държавата. По отношение на пенсионерите, да, е абсолютна лъжа, че не е възможно пенсиите да са, минималната пенсия да е по-висока от границата на бедността. Ще дам пример с Испания, която е държава в Европейския съюз и където определено се живее по-добре от България. Никой няма съмнение в това. Най-малко стотици хиляди българи живеят в Испания и там изкарват пари, а не идват испанци в България, нали? Там минималната пенсия е 70% от минималната работна заплата. Тук, ако минималната пенсия е 70% от минималната работна заплата, ще е точно 325-6 лева, колкото е границата на бедността. Така че абсолютно прав е човека, че докато това не е възможно за държавата по някакви там причини, за да се харчат пари за селски стадиони, на които никой не играе, или за стереопорни крепости, вместо да се помага на хората, които живеят на ръба и под ръба. Не е много трудно да има някаква квота на безплатни лекарства. Още повече знаем за какво грабителство става въпрос в търговията с лекарства, за какъв фалшив износ и така нататък, за стотици милиони. Не е никакъв проблем това, което зрителя предлага да стане. Разбира се, има градове с безплатен градски транспорт, като Кюстендил, където има много добър кмет. Така че на някои места това е решено за всички, не само за пенсионерите, но абсолютно трябва държавата да не се държи като мащеха с хората, които в крайна сметка са изградили това, което имаме. Добре, добре. Искам и аз да кажа. Кажете, госпожо Стефан. Значи държавата не само не трябва да се държи като мащеха, но тя не трябва и да пречи. Защото какво се случва сега по улиците на София? Има възрастни хора, изнесли една щайгичка с доматки, една с череши, продават ги на по-нормални цени. Стоката им е екологично чиста, правят добро, не правят зло. Вчера знаете ли какво видях? Една баба седи, няма зъби, 80 годишна, оказа се, че и от ТЕЛК, т.е. има степен на инвалидност, бяха я оградили 5 униформени и 2 цивилни, за да я тормозат, че едва ли не тя нарушава правилата, извършва спекула. Каква спекула извършва тая баба? Излязла е, набрала е черешите, продава ги по 2 лева и половина. Нима, това е лошо. По-добре ли е тази жена да се нареди на някаква опашка пред Червения кръст или пред столовата за бедни, за да получава милостиня? Защо държавата им пречи? Малко по-надолу, на друга улица, има един човек, който идва от провинцията, пастор. Няма зъби и той. Възрастен човек. Продава си черешите по 3 кила. Когато ти давате благославие, нищо не казва. И там се беше намърдал някакъв отговорник, вероятно от общината, да тормози човека. Чакайте. Това са хора възрастни. Цял живот са работили. Плащали са си вноските. Получават малки пенсии. Какво лошо правят? Нима държавата ще забогатее с техните левчета? Защо ги гони? Нали говорим за конкуренция? Нали искаме малък бизнес? Излязъл човека да върже двата края, да не му гният черешите, да не му се скапват доматките, ще го разкъсне. А в същото време от санирането, колко да, стотици милиона е така изтича? Говорихме за енергийна ефективност. Не енергийна ефективност и да ми облепиш апартамента с стереопор и след това да ми дойде сметка с 200 лева заради някаква тъпа сградна инсталация. И още нещо да кажа. Говори се поне от 15 години за така наречените хранителни банки, големите хранителни вериги. И те непрекъснато имат излишъци от храна. Какво става? Защо се бави това организиране на, нали, на щандовете, където бедните хора могат да отидат и да си купат храна много по-ефтино? Ще ти кажа, защото ни я преопаковат и пак не я продават или отият на топлите щандове бракуваното в големите вериги? Защо Министерството на здравеопазването, ако Министерството не следи тия въпроси? До 25 май трябваше да разберем каква е чистотата на водата в цяла България. Нещо чухте ли? Не. Имаше едномесечен срок. Защо се мълчи? И така нататък. Да, докторе. Имам предложение конкретно като лекар. Както в Гърция ДДС за лекарствата е 9%, ако не греша, съвсем, ако не са го променили наскоро, да се направи и в България. Като спадне това ДДС, падат цените и на лекарствата и тогава би могло допълнително даже да се увеличи броя на онези лекарства, които наистина се дават безплатно, а не с някакви мижеви намерения. Да, добре. Имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Уважаеми зрители, директна връзка. Добър ден. Добър ден. Казвайте. Да, таван говорите за стиропорът. Нали видяхте какво стана с този стиропор
в Лондон. Изпуши се цялата сграда и за 10 минути пламна цялата сграда от едно място. Стиропора е пожара опасен. Това се разбра. Да, разбрах. Между другото, той е схванал нещо. Наистина е бил саниран блока малко преди да се запали. Не знам сега дали от стереопора, ама наистина... Се икономисали са от огнеопорни материали, да. Които стрували не кой знае колко, а само 20% по-скъпо на квадратен метър. И затова тази економия... Германия започва сега проверка на всички санирани сгради, за да стане точно ясно там какви материали са. А при нас един саниран блок му падна санирането, а то се окаже, че той е саниран добре, че два пъти не по-скъпо запалил. От съседния блок. Нали? Трябва да се пазим от всякъде вече. Парите за саниране са колкото на всеки български пенсионер по 100 лева отгоре към пенсията и всеки месец. И колкото да се сменят всички сградни инсталации и да престанат тия кражби. Откъде тръгна линията за това саниране? Тръгна от Брюксел, от Европейския съюз. Ама много не е лошо неща. Да се санира, въпросът е как, как се прави. Да. И защото по европейските фондове санирането е между 2-3 пъти по-ефтино, отколкото по нашата държавна програма, което е много интересно. Добре, дайте, ако обичате, видеото са от парламента във връзка с приемането или по-точно отхвърлянето на промените за избирателния кодекс. С крехка подкрепа от 12 гласа за и 10 против, Правната комисия в Народното събрание прие предложението на ГЕРБ за въвеждане на мажоритарна избирателна система в два тура и разделяне на страната на 240 едномандатни изборни района, което да бъде извършено от администрацията на президента. Целта на мажоритарния вод е да се даде възможност за избор на кандидати, които да бъдат персонализирани с оглед тяхните лични, делови и политически качества и по този начин да се даде контрапункт на пропорционалния избор чрез пропорционални листи. Отстоявайки заявената още преди години позиция, патриотите не подкрепиха този законопроект. Те виждат в мажоритарния вод редица проблеми. Ще се справим мотивите на законопроекта. В един от мотивите се казва, че основно предимство на мажоритарната система е, че тя ще помогне за повишаване на доверието в дейността на Народното събрание. Смятам, че точно обратното ще се случи, особено при липсата на представителност на цели групи от българското общество, които ще се чувстват непредставени в парламент, в който имаме само две партии. Политолози също смятат, че въвеждането на мажоритарна изборна система в такъв прибързан порядък е стъпка назад в демократичното развитие на страната ни. Западните общества векове наред се отърваваха от мажоритарните системи, заменяйки ги с по-справедливите пропорционални системи. Ние се надяваме за няколко месеца да извървим обратния път. Това е нелепо. Становището на Централната избирателна комисия за въвеждането на мажоритарен избор е унищожително, но Правната комисия не пожела да го изслуша. Това, което се предлага, е със съществено завишаване най-вече на финансовата страна на изборите, на осигуряване на изборите. И говорим за милиони, не говорим за стотинка, два или лев. Тоест много съществено и са непрецизирани много сериозни въпроси, като се почне от въпросите свързани с активна регистрация и списъци, като се мине през това районирането, което не е толкова просто, колкото си го представят уважаемите народни представители, някои от тях, и като се стигне до това, че би имало 240 различни бюлетини, тези всичките 240 бюлетини ще трябва във всяка една от секциите извън страната, примерно, да бъдат доставени. От БСП дадоха гласа си против и заявиха, че се готвят да внесат законопроект за смесена изборна система. Те няма да подкрепят проекта на ГЕРБ. Единственият представител на Воля в Правната комисия даде гласа си за мажоритарния вод. От ДПС също подкрепиха, но с много притесни мотиви. Ще ли да следват партийния си интерес и за това трябва, цитирам, да се опита и тази система. Според тях въвеждането на мажоритарен вод ще дисциплинира политическата система и ще направи чистка на малките партии в България. Законопроектът ще бъде разгледан на първо четене в пленарната зала в четвъртък.
парламента да разгледа предложението на ГЕРБ за въвеждане на мажоритарен вот. Недостатъците на тази изборна система бяха посочени по време на дебатите от патриотите, БСП и ДПС, които подкрепиха законопроекта в правна комисия, но близо час след това смениха позицията си. На другия полюс останаха единствено ГЕРБ и партия Воля. Когато 2 милиона и половина са гласували, смятам, че ние достатъчно сме им дали възможност да изберат това, което те желаят, а ние трябва да се съобразим с тях. 2/3 от българските граждани не подкрепиха този референдум. Това, което вие предлагате, е връщане към едно минало незабравимо. Мажоритарната система сама по себе си може да изключи голяма част от българското общество, да остави извън парламента, тя да не бъде представена или да бъде подтискана за сметка на всички останали. Примери такива има много. 121 гласа против и 98 за доведоха до категоричното отхвърляне на мажоритарния вот още на първо четене в парламента. Позицията на патриотите остана непроменена. Още преди провеждането на референдума те заявиха, че такава смяна на изборната система ще е пагубна за България. Така внесения законопроект целеше една партия да има подавляващо мнозинство, най-голямата партия, най-богатата партия, да има подавляващо мнозинство в следващия български парламент и да бъде гарниран с екзотични представители от шоу-бизнеса, фолк-певици и, което е най-всъщност, беше най-тревожното и беше подчертано във всички наши изказвания, с представители на различни ромски гета, организации, представители на ромски фамилии, цигански барони, т.е. хора, които могат да контролират и да осигурят един така стабилен финансиран вот. Въпреки че законопроектът на ГЕРБ беше отхвърлен, това не затваря въпросът за мажоритарния вот в 44-то Народно събрание. Марешки е внесъл още един законопроект за промяна на изборния кодекс. Същото се готвят да направят и от БСП. Дама и дамата Стефанова, защо тази, бих казал, неочаквана коалиция така се появи на бял свят? Всички очакваха ДПС, както беше заявено в предишния ден, да гласува за този проект. И изведнъж, кой се обади, докторе, на ДПС, за да върне, така да се каже, колелото на историята назад? Защо ДПС се отказаха от това? Иначе този закон можеше да ги циментира. Те щеха да си имат там постоянно, бих казал, техните депутати и щеха да изхвърлят патриотите от властта, не такава е теорията. Защо се отказаха според вас? Защото в повечето европейски страни, там където и тях ни подкрепя Брюксел, нали, ДПС, той настояваше много да ги има, няма мажоритарен вот. Затова те нямат интерес заедно с ГЕРБ да го наложат от гледна точка на оценките в Брюксел. Иначе биха искали, и БСП биха искали, наистина ще получи някъде три партии, които постоянно са избирани. Те не очакваха, че ще гласува Воля по този начин и зато и наближава възможността да се класира. Забелязахте ли, Хамид извади един телефон, който буквално е спътников. Той веднага след като в комисията там се гласуваха тия работа, той се обади някъде, където явно не беше в България. Най-малкото да е се обадил там, където се прави най-важния анализ, и аз смятам, че въпреки някои слухове, че турския посланник е в немилост, анализа на турското посолство е бил светкавичен и начина да се разкара Бойко Борисов, защото скандал с патриотите и с другите партии би означавало нови избори и падане на правителство, а Бойко Борисов сега е необходим и на Анкара, така че този анализ беше направен много точно и дадоха задна скорост ДПС-то. Колкото добре, и да странно да ви звучи това. Това е другия вариант, да, който не може да се отхвърли в никакъв случай, който предлагате, който казвате вие, но това е отново външна навеса. Естествено. Значи, аз съм съгласен, че е външна намеса. Да, те мислите ли, че те някога са работили без намеса отвън? Абсолютно съм сигурен, че винаги работят с намеса отвън. Това не е българска партия. Добре, всъщност кажете. Интереса на ДПС е да бъде балансьор доколкото може. Ясно мнозинство от примерно 70%, никой няма нужда от баланс. Разбира се, ние трябва да кажем, че това е съвсем нормално, защото виждаме какво става на изборите във Франция, където е мажоритарен вота. С 31.9% от гласовете партията на Макрон ще има, това ще го разберем утре точно колко, но във всеки случай над 70% от местата. С 13.8% от гласовете, вместо да има 80 депутати, за колкото са нейните гласове, Люпен ще има между 1 и 5 депутати.
Извинявайте, но това са гласовете на милиони хора. Това е абсолютно, как да кажа, неуважение към гласовете на хората. Просто защото такава била системата. Ми ние при Тодор Живков имахме мажоритарна. Силвия това каза, че нали, при забраната на партиите 34-та, също до 44-та имаме мажоритарна. Те не са представители на никого, освен на себе си. И двата, и двата примера са много добри. Единият е Франция. Другият е Тодор Живков в България. Когато дойде време властта да си тръгва, защото вече се е компрометирала в лицето на... Няма на кого да я дадеш. Си измислиш СДС. Когато идва Макрон, фактически и двете партии, които преди това държаха властта, нали, си заминават. И сега какво си получава? С мажоритарен избор 70%, 60%, всичко да вземе. Ами като се провали, какво става? Рухва изведнъж, всичко заминава. Затова не е изгодно при смената на властта, не е изгодно да имаш всичката в ръцете си. Два пъти си подава оставката ГЕРБ, се оттегля от властта, защото нараства напрежението. Нали? За да го разтоваря. Ама друг поема. А сега кой да поеме? Няма кой. И вижте формулата на Европейския съюз. Дори в Германия ги принуждават да направят една обща коалиция. Тоест, формулата на Брюксел е коалиционното управление. Самите европейски избори са пропорционални. А, така. Нали, така. И това... то по национална листа, което може би е най-умното да се направи, защото е... Точно така. Нали, а изхода, да искам да обърна на това, че изхода е много лош, когато заржиш цялата власт, а нещата не върват. И тогава ти се сриваш надолу, а няма кой да поеме. На мен обаче ми е много интересна тази хипотеза, която сподели господин Сулаков, защото наистина е странно за толкова кратък период от време тотално преобръщане на една позиция, което пък ме кара да се замисля дали патриотите биха реагирали толкова остро, ако мажоритарният вод беше минал. Щяхте ли да развалите коалицията, управлението? Трябва наистина, да ги питаме. Да, защото от тази позиция, нали, вашата хипотеза, господин Сулаков, отпраща към един такъв вариант. Добре известно е също така, че ДПС в момента е много активно. То е съзирало доста европейски институции, организации. Между другото, обвинение, че в България управляват крайни националисти. Логиката е, че ако бяха приети тия и ако се разцепише правителството, веднага следваха избори, които веднага наказателните мерки от това нещо или щяха да ударат патриотите. Или преформатиране на мнозинство. Не знам, не, това е много сложен шахмат. Много важен ще бъде и закона за концесиите, където патриотите ще трябва много да така, преценят нещата, особено от гледна точка на летище София, където най-вероятно при двама турски кандидати и още един европейски, който обаче вече има две летища, които управлява в България, летище София най-вероятно ще стане турски. Не само там, аз тук сме говорили често, доктора, тъй като е и медик, знае, че ето сега прочетох вчера, че Коч Юниверсити идва с най-мощната си тук американския университет и започва да рекламира и да агитира за, също за източване на здравната каса. Те идват тук с всички сили. Турската здравна система се пренесе от тук до нас, защото се разбра, че тук най-лесно се точат пари от здравната каса. Тук от хипермаркетите събираш малкото пари, които имаш в България и си ги изнасяш вкъщи. Нали? Добър ден, заповядайте. Алло! Алло! Заповядайте! Алло! Слушам ви, кажете! Искам да взема думата, господине. Слушам ви, казвайте! Искам да кажа за фашистите, които съществуват в тази държава. Да? Дали? Така, фашистите за апартамента, българския апартамент е пълен с фашисти. Под гърба на ВМРО, това са стари мръсни фашисти, които... Айде, моля ви се, нема да обиждате. Само биди тук. Фашисти, стари мръсни. Ало, добър ден, заповядайте. Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Да? Предлагам ви да помислите, значи пенсиите са 300 лева, примерно ви казах, че да се увеличат. Не е ли по-добре на тези 300 лева държавата взима 60 лева ДДС? Не взима. Това не е ДДС, взима данък общ доход или нещо такова, но за минималните пенсии не би трябвало да взема. Когато купуваш лекарства, когато купуваш храна... Ясно, господин, разбрах. 20 лева си взимат, 20% не е ли по-добре пенсионера да се дава, да се събира касовите бележки, за с които е купувал лекарства, с които е купувал... Предложено се нещо да се връща ДДС, когато напускаш... Електричество и храна и така, и накрая на
месеца да отида да си ги представя и да му върнат на него ДДС-то. Има страни, в които това е практика. Ясно, господине, предложихме го тук. Нали усетихте тук за лекарствата? Това и сега е възможно по закон, ако пенсионера примерно има над 50 хиляди годишен доход, абсолютно може да го прави. Само че уви пенсионерите при нас нямат такива... 50 хиляди годишен доход, кой има, бе? За съжаление, няма. Пенсионери. Аз се сещам. Аз се сещам за един пенсионер. Добре, разбрахме, господине. Дайте анкетата, за да видим какво мислят зрителите за избирателите. Избирателния кодекс. За мажоритарния вод, за мажоритарния, че отпадне и няма вече. Ще отпадне. Няма, ще ги изработят всички. Гласувахте на референдума? Гласувах. И как беше? Еми, гласувах за мажоритарно. Ама сега няма стана? Няма стана. Ядосани сте? Парите да се намолят. Да. Ядосен ли сте, гневен ли сте, че няма вашето да стане с мажоритарния вод? Не съм толкова гневен, защото знаех, че така ще стане. Тия специалисти ще ни изработат. Против съм, защото те като говорят 2 милиона и половина, бе чакай, бе, какво значи 2 милиона и половина? Аз съм гласувала на референдума, но не за това. Ако ме смятат и мене като бройка, не съм в тая бройка. Да. А какви хора щяха да влязат? Какви хора? Точно каквото говорят. Нали, са хора с пари, това е. Местни разни, които... Така е. Ясно, да. Ами тогава ще продължаваме да си гласуваме по стария начин. Е, сега дали абсолютно същия или... Аз също съм за преференциите, да ви кажа. И съм гласувала преференциално. За вашето обединение. Така да се каже, но преференциално съм гласувал. В момента има ли личности в парламент? Е, не може да няма. Все пак има. Не може да няма. Има. Мене, дори да не, изцяло да не симпатизирам, примерно на БСП, но един Янаки Стоилов ми липсва в парламент. Това е един честен човек за мене, поне. Аз го познавам действително от 20 години. Нали? Но понеже съм такъв ляво мислиш човек, нали? Човек, който е все пак от... Това е интересно. Ама така е. Така е. Човек, да, който можеше да остане. Той е полезен. Ами, как да ви кажа, знам, че е отпаднал, аз съм за. Да, за. Да. А защо? А разбрахте ли точно какво е това мажоритарен вод? Защото искам да избирам личност, а не партия. Да. Вие гласувахте да, ама чакайте малко, чакайте сега. Но те го отхвърлиха в парламент. Нищо. Сгрешили са. Не съм гласувал. А сега вълнува ли съдбата как се случи, че мажоритарният вод беше отхвърлен? Ами, да, вълнуваме и мисля, че това не е лоша идея, че беше отхвърлен. Не ни трябваше такова нещо? Ами, българин още не е дорасъл за такива неща. Те повечето хора и не разбират за какво става въпрос. Ами, много хора разбират за какво става въпрос, но повечето хора не разбират за какво става въпрос. Значи, практически много малка разяснителна кампания имало. Това нещо не става с една разяснителна кампания. Човек, за да може да гласува мажоритарно, не става някой да му обясни от медиите. Ами трябва да има такава обществена култура. Аби, знаете ли, имам едно изначално мнение по този въпрос, като имам предвид кой е инициатора на този вод. Това е Славчо Трифонов от някакво село Ловешко. Той ще дава акъл на учени хора, на академици и на професори как в България да се провеждат избори. И аз много-много не съм се замислил върху същността, а върху генезиса. Т.е. човека, който развръщава народа с чалга, той дава предложение как да се правят избори в България. Това е абсурд. А ви как гласуват? И затова не съм. Аз си гласувам както до сега. Не съм така компетентен и не съм толкова навътре в нещата, за да мога да ви дам един по-сериозен отговор. А дали на хората им стана ясно какво значи това мажоритарен вод с двата? Изключено. Това е изключено. Значи това не е тема за кокошия ум на българския народ. Просто надценяват ни много. В това число и вие, добрите журналисти. Може би само на по-интелигентните хора им е станало ясно? Вероятно и то на тези, които се интересуват от темата, защото голяма част пък от тези хора, за които вие говорите, по-интелигентните, просто нямат време да се занимават с разпределяне на баниците. Това е работа на тези в парламент. Вие разбрахте ли какво е това мажоритарен вод?
Ми, не точно, ама мисля, че ще бъде по-добре. Защото така малко по-малко партии ще влезат в властта. Е, да, ама как не сте разбрал, пак по-добре ще бъде? То трябва да се разбере до край. Еми, не съм точно запознат с това, защото не съм чел книга или това нещо да се обясни с брошури, с текло. Те само го казват по медиите и не обясняват на хората по-точно какво е мажоритарен вот. Но аз така си го обяснявам, защото мисля, че така по-малко партии ще могат да... Да, ама те го отвърлиха, няма да бъде така. Ще е по стария начин. Е, сега гласуваха вчера в парламент и няма да. Пак по стария си гласува. Еми, значи още 20 години назад ще се върнем и така. Да, гласувах. Как гласувахте? Как? Да, не, против. Не, не, не имам против. За. За? Да. И сега сигурно сте недоволна, че мажоритарният вот отпадна. Ами, какво да кажа? О, не мога да... Аз съм неграмотен човек, не мога да ви кажем нищо. Не мога да ви кажем нищо. За мажоритарния вод гласували? Е, да. Да, за, нали? Да. Ами, как ще е този мажоритарен вод? Тебе ясно ли ти какво е това? Не знам. Не мога да ви кажа какво е... За, за него съм гласувал и какво е положението и гласувах за него и... Абе, да има там, нали? Да има. Да. Го погледна, а Борисов се... Да, ако обичате, благодаря на режисьорите. Да ви попитам, хората тук, интервюирани от нашия колега Ангелов, казаха нещо, което рядко се говори за тази арогантност на инициаторите на този референдум, а именно шоумените от българската... от BTV. Има ли резон тази група или групичка да реагира толкова остро и да четеме такива изявления, които заплашват българската общественост с гражданско неподчинение или не знам какво? Вие като психолог смятате ли, че това е някаква атака психическа на екипа, който беше замислил? И кой стои за този екип? Ако погледнем реално, защо толкова настояват те точно така и както те са казани, а па и крачка няма да отстъпим, какво ги мотивира според вас? И това, което е характерно за шоуто на Трифонов, е, че той през цялото време, имитирайки атака срещу лично Бойко Борисов и срещу ГЕРБ, фактически им помага. Той изземва онази критична позиция, превръщайки я в поза само, за да не я заемат други. Всъщност никога не му е навредил, а само му помага. Ако самият погледнем... Цветанов подсказва, че и те не са много на вълната да се променя, но тъй като народа бил казал. Народа всъщност се слави Трифонов. И все пак. Да. И за ГЕРБ, и за БСП, частично и за ДПС, интерес вътрешен, т.е. вътрешно-политически е да има мажоритарен избор, по-силен или мажоритарен чист. Обаче нито Европа е съгласна, вие казахте за Анкара, американците също имат такава схема, така че отвън пък не дават. И вероятно това е и част от това недоволство или несъгласие, което виждаме между Борисов и Симеон, между Борисов и други. Защото той... Господин Ангелов, очаквате ли някаква реакция от страна на групата Трифонов? Ами, сигурно имам нали, концерти така в момента. Да, даже три концерта. Но след посещението на Цветан Цветанов в студиото на Слави, където Слави каза, че само ГЕРБ бил създал личности и затова не го било страх от мажоритарни избори, мисля, че приключихме с тая тема. Може би за радост, може би за съжаление. За мен е съвсем други са важните проблеми в момента. Избирателната система с същите артисти, които имаме в момента, нищо няма да промени. И пак партиите ще налагат кандидати. Видяхме на последните избори, имаше по същество мажоритарни кандидати. И в София имаше, и в Стара Загора имаше, и на други места. Никой от тях дори до процент не стигна. Да не говорим, че и до 0,1 повечето не стигнаха. Тоест,
Дъвката не трябва да бъркаме виртуалното с реалното, поне според мен. Да, добре, Силвия. Ами, ние много се занимаваме с това, мажоритарни кандидати и така нататък, но изобщо не се вглеждаме в начина, по който функционира Народното събрание чрез своя правилник. Тъй като аз много години съм работила там като журналист. Какво имам предвид? Ами тези депутати, които по конституция представляват целия народ и имат свободен мандат, те нямат абсолютно никакви права, защото правилника за дейността на Народното събрание ги е поставил в ситуация да могат да говорят от свое име, само когато някой ги наплю от парламентарната трибуна. Това е така нареченото лично обяснение. Иначе те са едни безгласни букви. Дори и да внесат закон, той трябва да бъде съгласуван с парламентарната група. Няма никаква гаранция, че техен законопроект ще влезе в комисия. Да не говорим, че дори да влезе в комисия, ако не е одобрен от Министерски съвет или евентуално от ръководството на парламентарната група, той няма да мине. В пленарна зала те нямат право на политически изказвания. При всеки дебат на закон първо се правят едни списъци, в които е пределно ясно кой ще се изкаже и какво ще каже. Тоест, нашия народен представител, великият мажоритарен кандидат, ако решиме, че ще имаме някога мажоритарна система, влизайки в парламента, той е абсолютно съблечен от всякакви правомощия и се превръща в една марионетка. За мен това е истинският проблем, който може да се реши не чрез промени на конституцията, не чрез шоуто на Слави, който в началото на своята кариера крещеше аз съм Ултак, доколкото си спомням, и майче наистина е бил. Да, те там всичките. Да, и се хвърляше в един басейн. Там, в на един голям черноморски хотел. Да. Все едно, човека прави пари от шоу. Сега не знам какво прави в момента. Но аз отново обръщам внимание на този проблем. Правилника на едно народно събрание, когато то е народно събрание по силата на конституцията, формирано от депутати със свободен мандат, представляващи целия народ, не може да ги лишава от власт. Нещо, което фактически се случва в българския парламент на 20 години. Имаме зрител. Ало, добър ден, заповядайте. Добър ден, господин Солаков. Слушам ви, скажете. Обаждам се току-що този вашия филм, който мина с Теодор. Да? Този фонда, бекстейджа на филмчето, видяхме джамията, молещите се мюсюлмани. Искам да попитам до кога ще търпи Патриотичния фронт тази гледка на тези молещи се на тротуара. Къде може да се види такава картинка на друго място в света? Ми те не знам, майче, още продължават ремонта и вероятно заради тази цел седат отвънка. Не съм ходил, трябва да го питам Теодор, още ли продължава ремонта на джамията. Добре, разбрах ви, госпожо зрител, добър ден, заповядайте, ало. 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 Да. Добър ден, господин Солак. Да, слушам, казвайте. Искам да попитам вашите гости какво е мнението за освен шоуто на Слави, какво е мнението за шоуто на Валерия Симеонов на границата? Какво е тяхното мнение? Шоуто ли е? Кое е това шоу? Еми това шоу, дето вашия господар дърпаха та баба. Ами та баба беше инструктирана да се тръщне точно там и те я леко преместиха. Защо трябва да се е дърпали? Малко... Тя ако застане... Ли някакви други пазари, освен вашите, където са величайте, там за кучерите на Симеонов, на такива работи. Не е лошо да погледнете, а малко и другите религи. Чакайте, де, да чакайте. Чакайте, вие тия хотели сега ли научихте? Толкова години минават реклами. Чакайте сега, слушайте. Просто ние не дойде, ние са повече. Слушайте ме малко и мене. Тия хотели от 5 години се явяват по рекламите на скати, никой не му направи впечатление. Защо точно сега ви направи впечатление? Еми направите, защото сте много нагли. А, добре, ясно. Ясно, ти се обаждаш, за да кажеш, че сме нагли. Да. И че трябва да ни вкарат в затвора, както наглите ще ги пуснат там. Интересно е, че зрителя не е възмутен, да. Например, от думите на турския премиер, казани тази седмица пред нашия, че България защитава интересите на Турция в Европейския съюз. За мен лично това беше поразително и го прочетох няколко пъти, за да се уверя, че е факт. Тези думи са казани.
За мен това лично беше голяма изненада. Не знам, в Брюксел едва ли са го приели много. Адютантите обаче на другаря Борисов, видяхте веднага след посещението в Турция, веднага излязоха. Това са двама души бяха, майче веждито, известния вежди, и още някой беше, който... Ага, и външната министърка, която не мога да и затвориш устата, само я пусни и тя тръгва. Щом такива са охотливи водещи, като Николаев и Цолова не можаха да иземат думата, значи представете ли си какво става в Министерския съвет тази жена, какви дипли. Но наистина, аз това, тук си говорихме преди това, упорито отбягват моралните проблеми от приятелството с високата порта. Защо така, докторе? Например, да... Илдърм направо го закопа Бойко Борисов, като каза, вие участвахте в неутрализирането на наши вражески организации. И той мълчеше, какво да каже, което е истина. Всъщност. Мълчи като плашен мълчи, защото оттатък продължава един шантаж. Много тежък шантаж. Ще ви пуснем тук 5 след това, 000, 000. След това се говори срещу лидерите на Европа и той пак мълчеше. Точно така. Той е съгласен, значи. Първо, защото неговия профил не предполага дипломатичност. Той не е грамотен в тази област. Така. Това не му е вина, но е беда. Нали? Второ, външно министерство практически не работи. Виждате, цяла сюрия там се навървиха хора, които нищо не разбират от дипломация. Връх е тая последната дамичка, нали, която е съвършенно некомпетентна. И затова, тя, ако и вземат думата, тогава ще вземат да я питат нещо и няма да може да отговори и се изложи. Ма той и младият и заместник, и той излезе и той говори такива безумия. А, така, всеки... Георг, който... как се казва, Георгиев ли, нещо такова беше, заместник. Такова, ами тези хора къде са учили, бе? Те говорят, ама като автомати. Ти му дай само топката му я подай, той почва. Европейски ценности, така, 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 така. Ама те го питат Слава, нещо конкретно, той не може да отговори. Слава, конкретно. Учили са другаде. Другаде. Другаде, не, за, не е там. Некъде другаде са учили. Да. Нали, щом може да стане министър на правосъдието, когато не е влизала там. Сега става министър и на външните работи, където също не е влизала. Беше на регионалното развитие. Значи, но главното, което води, отговарям на вашия въпрос още по-конкретно, главното, което води, е страхът. Второто е слугинажа, който могат да предложат, защото те друго нямат. Какво да направят? Какво имаш? Икономика ли имаш? Дипломация ли имаш? Политика ли някаква имаш? Няма. Реакции само на конкретни действия отвън. А няма ясна линия стратегическа, по която да вървят. Нали? За европейска държава. Да, само един факт много интересен. Да, кажете. Пелта, която се използва за оградата ни с Турция, познайте каква е. Можете ли да познаете? Защото не е българска. От три пъти. Турска. А, така. От три пъти. Тоест, ние тук сме се докарали, че и пелта ни за оградата с Турция е турска. Какво да коментирам? Но ние режеме тук. Ние режеме частично тука, украинска сме. Има. Да, турския също... хазарт е тук. Ма не, какво се очудваме, че това потурнак, който се обади преди малко, говори така, както е говорил и Бойко пред Ердоган. Той вика, аз извиних патриотите за това, че те се държаха така. Ами как бе, при тази инвазия, при тази дирижирана, дори президента загря. Бойко ли не мога да загрее? Дори тази инвазия с рейсовете, където им беха обещани, че ако всичко мине гладко, ще излезе всеки с 20 кила месо. Тук организацията страхотна, безплатни рейсове, да, блокаж на границата и изведнъж всичко само запомни как беше издърпана чантата на една от възрастните жени, която беше инструктирана там да седне да нарочно пред рейсовете, да за да я сгазат или да я набият. Точно така. Добре, искаше ли господин Симеонов, вице-премьера, искаше ли да го извиняват? Ми той не е искал, що го извиняваш тогава? Какво значи извиних ги? Извиних патриотите, че са патриоти. Ама той извинил и Меркел, вероятно. Той извинил и... Всичките... той е казал, бе, я ги остави тук, гледай ме, мене, аз съм ти приятел. Това е слугинажа. Е, така си. Ама на времето той Дружевко правеше същото. Аз се върнах с толкова години назад, когато Еврен, помните ли го, когато направи преврата и когато никой не му обръщаше внимание, включително и Америка, и бай точно отиде там и направи един сензационен вояж, тъй като го посрещнаха точно както сега посрещнаха Бойко, възторжено, защото това е Европа за тях, която идва на крака, на диванче праза там, на високата порта, за да каже, че е велик. А защо е така? Защото при Тодор Живков и Съветския съюз стоеше отново
с турците да се разбира и отново беше срещу нас. Те ни натрапиха тъй нареченото преименуване. Наречено... А забелязахте ли, господин Ангелов, как умолително гледаше нашия премиер, турския си колега, когато стана въпрос за газопроводите? Когато сме изпуснали питомното и се гоним дивото, ние стигнахме до положението да молим Турция да ни даде от оня газопровод, ами, който обясним, беше наш. Нека да обясним за какво става въпрос. Да. От 2019 година с турски поток става излишна, като премиера каза. Да. Ние го Той го каза направо. Ние го пишем от 3 години нашата газопреносна мрежа. Но какво означава това за хората, за да си го представят? В момента топлофикациите се издържат от това, че не плащат на Булгаргаз. Булгаргаз се издържа от това, че Булгартрансгаз изкарва стотина милиона евро печалба от транзитирането на газ. В момента, в който спре транзитирането на газ и няма как Булгартрансгаз да издържа Булгаргаз, Булгаргаз няма да може да издържа топлофикациите. Това значи или да фалират веднага топлофикациите, което, както знаем, няма да стане, означава, че ще бъдем натоварени с доста по-високи от сегашните рекордно високи цени. Просто за да се знае, че всяко нещо, това, което се говори за газопреносни мрежи, така, то не е някаква висша политика и геополитика, то е това. Но означава пари за всеки от нас. Пари в повече или пари в по-малко. И нека, който е взимал решенията, да носи и отговорност, когато се увеличат цените. Защото много е год да се биеш в гърдите и да казваш аз спрях това, аз спрях онова. Обаче то не е само не си говориш днес с някого, пък утре си говориш пак. Нали? Госпожо Стефана, каза господин премиера, аз съм малък, ние сме малки и същото време се натиска да бъде посредник. Каква е тази шизофрения според вас? Хем е малък, хем от нас не зависи нищо, хем пък аз ще оправя отношенията. Какво е това? Как го разбирате вие? Самочувствие? По-мо е интересно там да го гледат, да му се радва, защото ви забелязвате ли, че навсякъде се усмихват, като го видят. Аз започвам да подозирам, че това не е толкова дипломатически ефект, колкото хумористичен. Иронично. Него го харесват, защото сега малко е като шута в Европа. Явява се, целува, то налево, надесно и заминава. Е, Меркел беше сериозна. Ама тя направо му се радваше. Дори този новия президент на Франция направо се радваше да го види. А какво му възложи Меркел? Да помага и забележете, Западните Балкани. А не и забележете кой му превежда. В Париж му превеждаше един господин, който е бил на времето заедно с Макрон в едно училище и с Саркози е бил в щаба му. След това уби човек тук на магистралата и го скриха и го пратиха в дипломат, го пратиха в Америка и сега изведнъж се яви и превежда в това. И се яви фамозния в Турция веждито, както му викат някой, Сокола на Дунава. Аз се научих, че получил награда Сокола на Дунава. Някаква приз. Има друг Сокол. Сега... Аде, беше ястреба. Не, Орела. Прощавайте, кажа. Орела на Дунава. И аз се сетих заради за това, защото загроби на времето кораб Радецки и го направи на нищо, този Орел на Дунава. И шипка остави без финансиране музея. Или за това, че се опита да отрови, както твърдеше вдовицата на Йозал, искаше да трови Йозал с лимонадата. И както се шегуваха някои наши зрители, дали е донесъл от тази лимонада. За малко не затвориха етнографски музеи, занесъл, това не е майтап въобще. Човек, който го вкарват в участъка за побой над полицай, защо такива странни фигури са във върховете на дипломацията? Аз това искам да попитам, доктор. Я покажете като психически ефект. Първо, защо Бойко се загражда с такива? Първо, криминални типове. Първо, за да бъдат под неговото ниво. Така. Иначе как ще излежеш на фона на такива? Нали? Когато ти си първокласен ръководител, ти се заграждаш с първокласни сътрудници. А когато си третокласен, се заграждаш с петокласни сътрудници. Това е поредане. Много ми е интересно това. Тая психология. Тук получиха писмо наскоро от Външно министерство, от група наши служители във Външно, които разказаха странна история за човек, който е арестуван на времето в посланник. Сега е завършил, пенсионирал се като посланник, но преди това е бил първи секретар в Лондон. Арестуван в някаква туалетна за това, че така имал нерегламентирани контакти с някакви мъже. След това не го изгонват, но го повишават, пращат го в Женева, пак скандали. След това му прилагат някакви негови грами, където той не знае кой е министър-председател на Чехия и на Словакия, но дава такива
съвети и накрая сега пенсиониран, тъй като нямало хора във външно, го назначават пак на работа. И хората възмутени казват, те даже името му ние тук го споменахме, няма го споменаваме пак, щел да движи председателството, европредседателство, защото така, до такава степен няма кадри вече, господин докторе. Вие сте работили с наши дипломати. Трябва да бъдат... Защо или... такова падение на дипломатическо? Или петокласни, или да бъдат подмокрени с ни такива разкрития за Мнеко, там, особени посещения. Там, ако си публикуват снимка, помните една Лила си беше публикувала, верно, не като и Хитлер. И замина за Чикаго. Да, тя беше така се разголила и една повишиха, отиде в Чикаго. Правил. Много така хора, които такива странни отношения има, ето господин Тафров, непрекъснато го правиха и го въртяха в най-големите столици. Той пък взе, че неблагодарно напсува своите, как се казва, благодетели и накрая вече стигаме до това, че България ще сдобрява Европа с Турция. Господин Ангелов... Добре, бе, каква е алтернативата да се намеса и аз? Не ли тук обрисувахте едно поведение с така хумористични нотки? Каква не, аз просто на разбирам факт. Разбирам, но каква е алтернативата? Аз пък, докато слушах целият този разговор и описанието на поведението, нали, на нашия премиер, се сетих за Макиавели и за това как той чакайте, препоръчва. Аз казах на едно място, че нашия премиер е много готин. За всички, които дума. Той посещава, но за България аз не виждам какво е. Не става дума за това дали е готин или не е готин за тях. Нали? Аз не се наймам тук да давам оценки. Просто като имам предвид сложната ситуация, в която се намираме, това, което се случва на Балканите, непрекъснатите атентати, заплахата, нали, от Турция и така. Веднага давам за пример Гърция. Гърция не върна гюленистите си. Гърция има много повече бежанци, мигранти на нейна територия, така че въпрос Гърция на характер. В момента е една фалирала държава, която да, обаче една секунда Гърция да довърши. Гърция е фалирала държава, в която хората живеят три пъти по-добре, отколкото в България. Гърция е малко по-голяма от България, но нейния брутен вътрешен продукт, дори като фалирала държава е огромен и само преди няколко дни в средата на тази седмица стана ясно, че тя ще получи нов транш от 8,5 милиарда. Да, да, преди няколко дни. До сега е получила близо 200 милиарда помощи като член на еврозоната, но това е друга тема. Все пак аз си мисля, че когато ние, нали, сме така критични, не искам да кажа да не се критикува, е добре да очертаем алтернатива. Какво прави българския премиер? Добре, какво трябва да направи България по отношенията ни с Турция? Ако имате вие нещо да кажете, аз после ще кажа. Много е трудно, да. Много е трудно да има друг тип поведение. Затова сравних Борисов и Тодор Живков, които са принудени да действат така. Защото няма зад гърба никой. Зад Гърция стоят Лондон и Вашингтон. Маса доказателства има за това. Зад Румъния стои Франция открито. Германия строи зад Западните Балкани твърдо. Австрия и така нататък. Нали? Зад нас няма никой. Добре, де, ето, нали, казваме, че Германия, Франция стои зад нас. Съединените щати са в конфликт с Турция. Германия, само ние сме приятели на Турция. Е, защо сме приятели? Защото, каква е ползата? Понеже няма никой зад нас, да. Трябва да се разбираме някак си, да не тръгне този поток. Тук да не ни смачкат с вътрешните си пета колона. Как ще тръгне този поток? Е, беше тръгнал преди две години. Не, абе, моля ви се, бе. В Гърция има огромни проблеми. Кой ще дойде тук? Нали знаете вече, че ние сме запушено, ние сме апендикс. Ако дойдат тук, няма излизане. Освен на сила да ги подгонят. Това вече ще бъде ачикнали. Ама с каква цел? Е, нали ги подгониха преди две години? Ако ние наистина правим някакви услуги на Турция, което се надявам да не е верно, защото ние сме България все пак, трябва да икономизираме това. Защото никоя държава не върши услуги без да печели от това. Виждаме какви инвестиции влизат в различни държави. Сега няма да давам различни примери. Но винаги всичко, ето дори отношенията между Турция и Русия да вземем, почва да им пускат, но лека по лека неща, нали, на турците, лека по лека да навлизат в Русия, да си връщат позициите. Винаги в отношенията трябва да има взаимна изгода. Нали, както на английски се казва при водене на преговори, win-win. Не може ние да сме приятели на някого едностранно, защото това не е добре за нас. Между другото, Силвия, да ти отговоря конкретно на въпроса. Аз имам чувство, че в тайните разговори Борисов дори ги е поставил проблемите. Лошото е, че той не може да ги каже на прескон, докато турския премиер си ги казваш. Аз му казах това, а Бойко мълчи. Аз му казах това и след това Бойко накрая каза, аз не мога да гарантирам, че Европа ще се оправи отношенията. Тоест направо каза, докато Турция се държи така недемократично, да го каже.
Орбан, ние смятаме, че в Турция няма демокрация, да го каже, както го казва Меркел. Орбан, например, взима много добри поръчки от Турция за това, че има добри отношения с Турция. Да кажем конкретен европейски правил. Не, той далече, не са гранични. Просто ние сме в една много сложна ситуация. Ама Гърция в по-сложна ситуация от нас, пак ви обяснявам. Те искат сега, да натискат ни за визите. Вие знаете ли какво ще стане, ако ние се съгласим за тия визи? То по-лошо от това, от бегалците, от бежанците. Компромис не бива да се прави. Тук има равнище на... Това става въпрос, но нашите са готови за визите. Това вече е въпрос и на дипломация, на сериозна политика, а те не го умеят. А нямат никакви претенции за парите, които има да ни дават за бежанците тракийските, за тия работи, които толкова съдат. Двустранно трябва да бъде. Отстъпките трябва да бъдат двустранни. Нищо не искаме. Ние само даваме. Двустранни трябва да бъдат и не може да се премълчава това, че има фърлени журналисти в затвора, професори и така нататък. Да. Това и то български граждани има арестувани. А той не си защитава гражданите. Те са двойни, верно. А какво казва Брюксел? Да. Какво казва Брюксел? Какво казва Германия? Какво казва Франция? Все пак трябва да продължат преговорите с Турция. Да, какво да продължат? Ама в началото вие забравяте, че в началото Европейския съюз се преструваше, че не забелязва какво става точно в Турция. Мали ви се? Да, и сега изведнъж се преструва. Престана. Защо и кога? И сега изведнъж се очаква от България едва ли не да бъде авангарда на демократия. Не, пак ще кажа, че Гърция никога не е мълчала. Гърция винаги се защитавала интересите и както виждаме, нали няма, нищо не се е случило. Ние трябва да останем в общия европейски контекст, но да си имаме двустранни отношения с Турция. Тук е много важно. Тук да се прави икономически и други, приятелски. Нека, нека да се не целуват. Нека това го правихме на времето. Обаче там твърдо при разговорите да кажем, до тук с имамите, както стана, да, вече има развитие там, виждаме, Гюкчето не го, го изтеглиха и нещо има там. Нека да дадем един пример. И най-накрая да го казваме на нашите хора, а не да, да се криеме. Имаше стратегия. Там работиха и външно министерство, и икономическите направления, и разузнаването работеха. Вижте, около Турция тогава всичките страни не бяха приятели. Всичките. А сега има един. Това е големия проблем. Нямаме нито един. И Ирак беше, да и Сирия беше. Всичките. Национална стратегия, която да включва всичко. От външната политика, отбраната, образованието и всички ключови сфери. Няма външна политика без разузнаване. Няма такава. Сега има разузнаване. А сега вие има. Пък съвсем... Оказва се, уважаеми, че разузнаването през цялото време е писало истината за това, което става в Турция, но по политически причини само ние говорихме тук какво става, а всичките държавници през тези години мълчаха, включително и червени, и сини, и пуснаха турската мафия, защото и това е икономическото проникване, не е лесна работа. Сега, ние сме от всякъде, влиза, нали, ние сме от всякъде притиснати. Благодаря ви, уважаеми гости, и на вас, уважаеми зрители, утре в 10:30 ви чакам във Фронтално.